От тук мога да се тръгна или сам, или само единствено с теб. Много се радвам. Моля! Аз искам да говоря само с теб, искам да комуникирам само с теб, искам да излизам само с теб. Искам всичко да е само с теб. Искам от тук нататък, до края на това преживяване, да бъдем само аз и ти. Да, ще те чакам. Не мога ми! Извинявай, дай ми! Какво правиш? Дай ми! Пише нова книга. Какво? Ще живеете заедно? Да, в тази огромна къща. Каза, че иска да целува само теб. Да. И ви каза, че няма търпение да се гушкате цяла нощ. Майко! Супер! Дай ми! И вчера ми сподели, че вече иска джиджи-биджи! Купиш ли беданик?